Mal kurz kommen. Это слышали, ребята? Калинка! Германия! Германия! Здравейте, интернет детективи! Предният път разглеждахме най-масовият и най-лесният начин за разпространение на дезинформация. Снимка с малко текст. Днес ще разглеждаме също толкова въздействащ на емоционално ниво начин, но малко по-сложен. Видео. Ако искате да разберете малко повече относно канала и идеите, които стоят зад него, препоръчвам предните ми видеа. А сега да започваме. Това видео ми беше изпратено от мой приятел с идеята, че показва как обикновените хора в Германия са против подкрепата за Украйна. Тук няма толкова да наблягам на инструментите, които ползвам, колкото на внушенията, които ни се представят. Гледаме клипа, чуваме руска реч, известната песен Калинка, към края на видеото се чуват даже коментари относно Донбас, Крим и така нататък. Това, което правя с такива публикации е също, което направих и в предното ми видео. Обратно търсене на снимката и геолокация. Как се прави с видео? Много лесно. Преглеждате видеото, избирате си кадри, които смятате, че ще са ви полезни, паузирате и правите снимка на екрана. Има много начини да се направи, в зависимост от това дали ползвате телефон или друг вид компютър, но смятам тези действия за доста елементарни, така че няма да навлизам в детайли. Ако обаче има много коментари под видеото с въпроси как се правят тези неща, ще направя отделно видео за това. В това видео забелязах тази огромна светеща табела. Дори не беше нужно да правя обратно търсене на снимката. Просто написах текста в Google и веднага направих геолокацията. Потвърдих, че да, това е Берлин. Дори успях да проследя целият маршрут на шествието. Ето, както виждате, това е театърът и украинското знаме се ве отпред още от поне 2022. Знамето се вижда и във видеото. В тази част на видеото също се чува една интересна песен. Доста ритмична. Като клипчето доста удобно прекъсва на Калинка и се прехвърля на тази песен. Тоест целенасочено е направено така, че да включва тези две песни. Чрез приложението за телефон Shazam установих, че песента е от 1979, казва се Москва и е изпълнена от немската група Чингис Хан. Исках да потвърдя нещата, които говори операторът, доколкото ги разбирах. Също така някои от плакатите, които се появяваха в протеста, не отговаряха на това, което бихме очаквали от такава демонстрация. Започнах с най-големите текстове в началото на шествието. Записах ги в Google и след малко търсене установих, че тази част от шествието има много малко общо с нещата, случващи се в Украйна. Всъщност това е част от поредица такива демонстрации в подкрепа на конкретен човек, който е в немски затвор от 2022 по подозрение за финансова измама и пране на пари. Тези надписи апелират за неговото освобождение. Freiheit. Свобода. Доколкото разбрах, този човек е лидер на движение, което се бори срещу COVID мерките, ваксините и всичко свързано с COVID. В интернет е пълно с информация за него. Може да се направи цяло клипче за този човек. Също така има много клипчета на техни демонстрации и шествия. Аз ги прегледах и в тях никъде не се вижда нищо свързано с Украйна. Между другото, в нашето шествие, което гледаме в момента, е пълно с надписи срещу COVID, ваксините, COVID мерките и всичко свързано с тях. Също така се забелязват знамена на ЛГТБ обществото. А знаем отношението на Русия спрямо това общество. Наскоро ги обявиха за екстремистка организация. Така че би било много съмнително техни представители да са на шествие в подкрепа на Русия. Приятели, набързо искам да ви поканя в Telegram групата, която създадох. В нея можем да обсъждаме OSINT инструменти,
книги, материали, тактики, методологии. Можем заедно да правим разследвания на дезинформация и да обсъждаме най-абсурдната пропаганда, на която сме попаднали. Групата има бот, който модерира, затова всеки нов член трябва да отговори на прост въпрос преди да бъде допуснат до чатовете на групата. България има нужда от силно гражданско общество, което да се включи в хибридната война, защото за жалост вече губим много битки. Колкото до операторът, разпознах форматът на видеото и реших да си изпробвам късмета в TikTok. Започнах търсене по ключови думи, свързани с шествието. Калинка, Берлин и така нататък. Днес след дълго намерих оригиналното видео. Явно съм бил голям късметлия, понеже сега се намира доста трудно. Тогава видеото беше едно от първите в списъка. Това е оригиналното видео. От тук виждаме и профилът. Влизаме в профила, той се радва на известна популярност. Има хиляди последователи, стотици хиляди харесвания. Споделя евтина и лесно опровержима пропаганда. Когато разгледаме малко повече в профила, намираме и второ видео от съответното събитие. Дори на края на видеото операторът се снима сам себе си, което показва, че точно той е снимал видеята и е бил на това шествие. След като прегледах двете видеа няколко пъти, започнах да си харесвам текстове от шествието и да ги пускам през Google, за да ги преведа. От тук започва интересната част. Инструментът на Google за търсене на снимки е много полезен. Не знам немски, противно на това, което пише в дипломата ми, затова и Google ми помогна. Ето вижте. Вижте как инструментът разпознава текста в снимката. Може да го селектирате и директно да ви го преведе. Не на унищожението на селяните. Извадих следните послания от цялото шествие. Този надпис беше много интересен, защото трябваше да събирам различни букви от различни кадри на видеото. Организацията от друга страна не беше толкова интересна. Някакви барабанисти, които ходят на различни такива събития, според това, което намерих в интернет и в YouTube. Винаги носят този транспарант, никакви други плакати. Тоест не можем да разберем дали те са там от някакви идеологически подбуди или просто са наети. Другото интересно, което излезе от този надпис, е текстът под тяхно видео в описанието. Ден на самоопределянето. Това се оказа истинското наименование на цялото шествие. Оттам намерих много видеа от този ден, от различни оператори, различни хора. Намерих и това 8-часово видео, което проследява целият процес. Не съм го гледал цялото, но има много интересни моменти, като няколко човека, които подкрепят Украйна и са направили малка демонстрация в началото на шествието, като полицията ги отвежда от шествието. Операторът на видеото се опитва да ги подкрепя, като вика слава Украйна или извинете полицаите, те не разбират. Намерих сайта на събитието, който е много съмнителен поради ниската активност. Има единствено още едно събитие организирано няколко месеца след първото. Оттам намерих и Facebook страницата, също много ниска активност, преведох някои от посланията в нея, като по-интересните са никога вече диктатура, никога вече произвол, рестарт на демокрацията. Също така намерих рекламно клипче на следващото събитие, което е в друг град.
Другите видеа от събитието намерих и нашият Калинка оператор. Ето го тук. Виждате изградата, ремаркето, от което излиза музиката, надписите. Ето го и в това 8-часовото видео. Ето тук е нашият сладур. В заключение мога да кажа няколко неща. Първо, организацията изглежда много съмнително. Сайтът, социалните мрежи, ниската активност. Второ, тази демонстрация е гювеч. Всякакви малки организации, всякакви хора, всякакви искания, които нямат нищо общо едно с друго. Трето, изглежда операторът е част от такава малка група. Говори си неговите неща за пред неговата публика на руски. Дори не става ясно дали останалите участници в шествието разбират какво говори. Най-вероятно е част от руската диаспора в Германия, която не е никак малка. Някои от тези хора постоянно говорят как Запада е мизерен, Европейският съюз утре ще се разпадне и въпреки това продължават да живеят там. Те подкрепят кремълските политики и не само това, работят активно на терен, за да ги промотират. С малко повече търсени за интернет става ясно, че демонстрациите в подкрепа на Украйна са много по-масови и много по-чести. Точно по това време немското правителство се чудеше дали да изпрати няколко танка Леопард в Украйна. Правеха се демонстрации под наслов Free the Leopards или Освободете леопардите. Накрая правителството склони и изпрати няколко леопарда. В момента, в който записвам това видео, има много демонстрации всяка седмица из цяла Германия срещу прокремълската партия Алтернатива за Германия. Операторът прави много евтин начин за манипулиране, който разчита единствено на това зрителя да му вярва, без да се усъмнява в думите му. Да, сигурно си мислите, това е абсурдно. Кой би се хванал на толкова лесен начин за манипулиране и дезинформация? Но този начин работи, точно защото атакува емоциите на хората. Защото е ефтино и лесно за направа, интернет е пълен с такива публикации. Не можем да правим YouTube клипчета за всяко едно нещо. Точно за това направих Telegram група, в която можем да се съберем, да обсъждаме и да опровергаваме такава дезинформация. Смятам, че в България губим хибридната война. Затова ще е добре, ако повече обикновени хора се включат в опровергаването на дезинформацията. И както обичам да казвам, лъжата не е различно мнение. Айде със здраве и до следващия път.